здравейте, това не сме клип с този приятел, запознахме с него, като говорихме в една конференция. Да, това е, надявам се, това предполагам, че няма да ви хареса. Това беше само с клипа. Сега ще го разруша. Ела, имам подаръци за теб. Това. Не мога да го взема. Не мога да го взема. Пълен съм догоре. Добре, дай нещо, дай нещо. Отивам да оставя нещата. Окей, аз да изхвърля едни буклуци. Добър ден от мен, аз се казвам Боби. Както виждате отгоре на моя скин се казвам Лойд. Да, не обръщайте внимание. Тук ли сте, бе? Снимаме клип в YouTube. Уу! Браво! О, благодаря ти за къщата. Добре. Ето тук при нас дойде Джузет Геймър, както виждате неговото име също е Мик, както на Ден. Да, ние сме, да. Ние сме гати пичовете, оцеляваме. Да, аз не мога да мърдам в тъпяреш. Вижте какво пия. Какво? Енерджи. Пусни камерата. Пусни камерата. Чакай секунда. Да. Дене, Да. каквото и да те питам, няма да спираш клипа, чули? Окей, чух, че слабия в момента си. Добре, верно снимаме клип, нали? Да, верно. Добре, така. То се прави. Тихо, че ме бият някакви чудовища. Тук има някаква крава. Те е тази крава. Само за тебе. Само ще умреш на един удар си. Пак. Имам награди за вас, ляки. Искате ли да ви кажа по един вид? Аре. 3 блондинки се качили в колата и тръгнали на път за лагер. Да. Но през пътя им спира бензина. Едната взела водата, втората взела храната, третата взела вратата на колата. И такова. И третата пита двете, ти какво взе? Аз взех храната, ти какво взе? Аз взех водата. И двете питат после третата, а ти какво взе? Аз взех вратата на колата да си отварям прозореца да ми духа. Елате тук, имам награди за вас, моля ви, препълнен съм. Не са награди по-точно след геймър. Какво съм? Айде, елате, имам подаръци. Айде, вече идвате ли? Максимум съм няма бише! Някой ще дойде ли? Аз сега ще дойда, само чакай секунда. Ще ви дам и 2 честа. Ео! Айде, бягам след 3. Хора, аз съм тук, да знаете. Аз тук търся патрони. То нещастник беше ограбил тоя. Аден. Кой е нещастник, кой да ограбил? Админа, бе. Съжалявам. Се тъпа зас. Я приеми. Приех. Ама стой на мирен ден. Добре, тук съм, мятам. Който хванех. Опа, дай ми 2 часа. Те бързо приеми, че има малко зомби. При мен има 50. Аз само се намеря подпалващ меча. По-добре 50, отколкото едно. Може ли да влезна бъде? Остана, бе. Motherfuck! Ужас! Какво правиш там, бе? Аре, бе, стига сте ми ги трошили, бе. Какво направих? Що не си сложиш такива на земята? Де го чупи, бе? Виж го! Сам падна. Няма да ми трошите стъклото, иначе аз да ще го труша, ясно ли? Да сложи ли едно такова там отак? Няма да слагате нищо.
Добре. Махни го и... Кой ме закри с тези честове? При който се телепортира. Бързо, помощ! Зомбите! Ей! Сник, помощ. Аз те спасих и нищо не ми каза. Благодаря, Мусил. Една разходка в Бъкингам ще желаете ли? Не. Бъкингамския дворец. Да, точно там да го пратиме. Ето ви торчове, взимайте ги, подарявам ви ги. Имам си бикън. Преведи го. Ще ги вземете на бърза ръка. Митко, приятни честове. Ето бе, Яко. взимайте! Еми сложи ги де! Дайте ми 2 честа. Нямаме. Ама аз ви дадох 4. Друга услуга искаш ли? Нямаме 2 честа. Чай тук сложи нещо. Аз пак съм АФК. Пак сега идвам. Абе не. Какво ми... Абе, може ли да ми даде... ето ви дърво, всичко аз ще ви дам, всичко нямайте ми. Ти ги хвърляй там, те ще заминат. Вземайте ги, това са огнени мечове. Ой. Имам място изобщо. Имам. И аз стой да видя дали има ПВП тук. Стой. Бе. Нема. Остра. Някой случайно може ли ми даде една лопатка? Лопатка. Чакай да видя. Зомби! Не! Майко! Аз да съм при Зергема. Елай ти вътре. Ела, взе. Бързо. Много ви е готина къщата. Аз съм спря моя. Абе, чакай. Чай малко. О май гад, виж то скелет, едно червено око, едно черно. Я? Чакай, ела насам. Не е вярно. Как бе, аз го виждам с едно червено и едно черно око. Аз го виждам с черно. А? Аз го виждам с черно. Някой ще ми даде ли някой текстчър пак? Не знам. Стой. Право го мога. Сподели екран. Сподели екран да ти видя такова. Ти сега. Текстчър пак. Той да видя къде текчер пак. Аз знам къде. Не ми кажа, не знам къде е текчер пак. Ако знаете, сега съм подал. Не. Теглени файлове. Не. Видео такова не. Аз съм АФК за малко и седем. И ти ли бе? Вие се не види къде тяхната се. Ало! Вече не съм АФК.